24 февруари 2024 година. Ще направим обединение на 4 семейства, 2 по 2, чието майки са зимували без да бъдат изолирани. И сега би трябвало да имат пило, което усложнява малко процеса на обединение и ще се наложи да ги обединяваме постепенно. Така, семейството има майка със сигурност, тъй като вече и на последната рамка има запечатано пило и яйца, които се съмнявам да успеят да се видят за момента. Това ще направя с останалите 4 семейства. Ще проверя дали всяко от тях има майка, която снася. Поставили сме, след като сме намерили майката, дъно, корпуса с мед, който е отделен с найлон, и над него корпуса с майката и всичкото пило и колкото рамки има допълнително за допълване. Тази майка вече има 4 рамки запечатано пило. Поставяме ханеманова решетка над майката и мрежа. Върху нея ще поставим следващото семейство с другата майка. Ето така изглежда семейството след обединението. Дъно, отдолу един корпус с пити мед, колкото може повече, 10 броя, найлон с няколко сантиметра отстъп. Следва втория корпус с майката, която си е била тук на това място, с която има пило в момента на 4-5 рамки. Следва ханеманова решетка и върху нея двойна мрежа от комарна мрежа. Следващия трети и четвърти корпус с семейството, което е било до него, с майка, презимувала, която е... И двете майки са от 2023 година всъщност. Но това няма никакво значение, може да бъдат разновъзрастови. В трети и в четвърти корпус са питите с пило и втората майка. И отгоре съм поставил максимално количество храна, за да има това семейство достатъчно храна за развитие. Семействата ще останат така поне 2 седмици. Всяко е с отделен вход, горен и долен. Естествено, част от пчелите от горното семейство летящата пчела ще излезе и ще отиде в най-близкото семейство, което всъщност се явява ето това. То също е обединено по същия начин, отново с мрежа, само че няма никаква разлика. Абсолютно никаква разлика. Абсолютно по еднакъв начин са обединени двете семейства и двете семейства са с презимували майки, които имат по 4-5 пити пило запечатано и доста прясно пило и яйца. Така че идеята е максимално количество храна в най-долен корпус, защото в долното семейство по-трудно ще бъркаме по-нататък, по-трудно ще работим, и отгоре втората майка. Така, ето и едно едномайчено семейство с изолирана майка в изолаторна хмара. Изолирана е в началото на месец август 2023 година. Сега сме края на февруари. Почти към края му. Така че и пчели, и мед, всичко е нормално.